Значи те всички стойки да бидат со брашното измесани. Малето пречка най-добри. Е, супер ми дойде и аз трябва малко да додадам. И малко е по-меко замесено. Дете малко не ме чувства. Да, знам. Ще го оставам, аз само сега да го взема цялото брашно. Не дава да. Ще. По-бързо трябва да видите. Дай, днес ме вземеш вак извадно. Това е, цял да ги да здробят работа. Не, това трябва да е меко тесто, не трябва да биде много яко тесто. Яко само да твърдите и да тиснат. Наша любица старица така бива, видя. Тема типа снимат нещо. Я помня да го снимат. Шапи.